След 2 години прекъсване, в Стара Загора днес беше възстановена кинологската изложба на Каракачански кучета. 40-то юбилейно издание на състезанието събра в града над 50 от представителите на най-добрите екземпляри от породата. Най-малкият участник беше 40-дневната Ая, която завоюва почетното 3-то място в категория Бебе. При мъжките ветерани първо място спечели Балабан, а при женските в същата категория златото отиде при Сара. В изложбата бяха представени чистокръвни каракачанки от цялата страна. Това превърна събитието в своеобразен празник за всички любители на породата. Каракачанското куче е характерно в България, т.е. древен происход, съхранен благодарение на животновъдните традиции на номадите каракачани по нашите земи. Каракачанското куче е средно на ръст, с масивно, хармонично развито, с мощна мускулатура тяло, смело, интелигентно, с уравновесен и независим характер, недоверчиво към непознати. Кучетата от тази порода са отлични пазачи и пазят повереното им имущество и стадо. Изключително предано на стопаните си куче, то е непретенциозно по отношение на атмосферните условия и храненето.